Здравейте! Днес мострата, която съм подготвила, е комбинация от две плетки. Житен клас и еластична плетка с свалени бремки. Мисля, че са добра комбинация и ще повтаряме два реда и 6 бремки в централната част и две в еластичната. Да започваме. Първият ред е от топковата страна. Сваляме крайната бримка и плетем. Една лицева, опакъсна метка. Една лицева, опакъсна метка. Една лицева, опакъсна метка. След което две лицеви, три опаки, двойна наметка, три опаки, две лицеви, опакъсна метка, лицева, опакъсна метка, лицева, опакъсна метка, лицева, крайната бремка и сплитане. На втория ред сваляме крайната бримка. Тук имаме ластик с свалени бримки. Към лицевите бримки сме добавили наметка, за да получим по-голямо удължаване на бримката. И плетем една лицева, пускаме наметката и сплитаме лицева. Опака, пускаме наметката, лицева. Опака, пускаме наметката, лицева. След което две опаки. И стигаме до централната фигура. Тук имаме лява част и дясна част. В дясната част имаме три бримки. Трябва средната да кръстосаме с другите две и да дойде в края. Правим го последния начин. Конец е отпред. Двете бримки сваляме на дясната кука. Средната бримка изплитаме. Сваляме едната наметка, за да се удължи бримката. Подхващаме тези две. И издърпваме тази бримка. Тя вече е изплетена. Изплитаме следващите две. Втората наметка ще послужи, за да се удължи средната бримка на лявата част. В лявата част сваляме трите бримки. Подхващаме с лявата кука дългата бримка. Разменяме и местата с двете бримки. Връщаме ги на лявата кука и изплитаме трите лицево. По този начин оформихме този клас. След което две опаки. Сваляме наметка, изплитаме лицева. Опака. Сваляме наметка, изплитаме лицева. Опака, сваляме наметка, изплитаме лицева. Опака, крайна бримка. И това е цялата плетка. В заключение. Тези две плетки, тази и тази, от мострата, в тази комбинация, могат да ви послужат за плетене на блуза, пуловер, шапка, шал. Двете си хармонизират добре заради дългите бримки и в едната и в другата. Към ластика са добавени наметки в опаковата страна на плетката за удължаване на лицевата бримка. Ако ги махнете от схемата, ластичната плетка ще стане по-къса и ще се надърпва. По този начин това ще изпъкне напред.
По правило, при комбиниране на две плетки в вертикала, трябва да се внимава да са с близки брой редове в 10 см. Заради това тези наметки изравняват двете плетки. С тази комбинирана плетка може да изплетите цяло изделие или изделието да е преимуществено с ластичната, а житния клас да е на определени места. Това се надявам да съм ви била полезна. До утре! Благодаря ви, че бяхме заедно. Ако харесвате това видео, натиснете бутон лайк. Абонирайте се за канала и за известията, за да гледате всички мои видеа. Пожелавам ви вдъхновение, летете с любов и бъдете щастливи. До скоро!